Здравейте, приятели! Тук съм станал преди 2 минути. Не ще ви кажа си точното ми рутина. Нека да започваме. Както знаете, аз не закусвам. Да, нека да започваме. Към давайте да се сберем малко. Да, видях го вече. Така, ще се включа кога го облека. Това е подобно на онази, която снимахме от Пепко. Нали помните видеото от Пепко? Бях с тая рокля, но малко по-светла, така че ще се върна кога я облека. Облека е тая. Знаете, че имам същата, но малко по-светла. Ще я ви кажа тъмна. Така, нека да си оправя косата. Аз вече си взимах четката и това от Пепко наистина много ми харесва. Особено като го вържа така. Аз мисля, че ластичка. То какво се оказа? Ей, сега е най-трудния момент. Да, е готово. Така нещо. Само не, че вчера скъпах с 1000 маска. Е така, около цялата ми ръка сложих много маска, а то трябваше малко. И почнах да правя така, само си вържа пашка и така нещо. Зато ушите, на всичко. Така почнах да правя. Дори почнах да се преструвам, че се вържа. И е така почнах да правя. Е така. Сега се вържа така. Аз така наистина се вържа. Ето. Така. Ето да сложим това. Абе. Ще ми бъде така пиратско. Чакайте. Ой, капитан. Не знам тук по-точно как трябва да бъде капитаните. Въобще не разбирам. Чакайте. Няма вече да се получи. Ама вече се получи. Чакайте да видя къде е по-точно. Трябва да е равно. Откъде е такса? Това е откъде? Май забравих да я вържа. Много бързаме. Ето в момента си слагам маска. Ето така почнах да правя. Сега се вържа. След 1 месец отиваме на море. След 1 месец отиваме на море. Така, сега сме месец, ние на 13 тръгваме и седиме до 20 май. Да, до 20. Трябва да е равно. Равно, добре. Така стои. Така, ето така.
Яко ли? Чакайте пак. Ето така. Яко ли? Така. Сега. Нека да се вземам очилата. Няма да излизам навън, просто се ги взимам. От любимия ми чипс в зелата. Чакайте, ще обърна от любимия ми чипс. Защото тя винаги слага от любимия ми чипс в тази купа. Да, бе, съвест ми е,